Къде ходиш? Аз така ще да рисувам. Тук не са сега пресечките. А Ким свири само от няколко месеца, но той е научил песничката "Мила моя мамо". Аз съм неговата учителка по цигулка и съм тук, за да помагам, защото за толкова кратко време не може едно дете да свири съвсем самичко. Малко ще помагам и той ще... Как? Той имаше задача? Само да не съм така скрипка. Слушай първото пръще. Айде, почва. Браво! Браво! Фантастично! Айде помогнем съдба! Молодец, Аким! И така предлагам ви вече да почваме. Съществената част. Айде сега. Георги, почна.